Днес сме се събрали за един изключително важен момент. Стартира, както всички знаете, кампанията предизборната в България и днес поводът за нашето събиране е стартирането на кампанията на ПП Републиканци за България Асеновград, както и откриването на офиса на партията. Сега ще дам думата на общинския координатор на Републиканци за България Асеновград, господин Драгомир Георгиев. Уважаеми приятели, за мен е удоволствие, че съм тук сред всички вас, че виждам колко много хора се събрали около нас. Това означава, че партията ще има растеж и съм уверен, че тя ще спечели на предстоящите парламентарни избори. Уважаеми асеновградчани, симпатизанти и членове на политическа партия Републиканци за България, скъпи гости, заставам с цялото си уважение пред вас, като искам да ви се представя с няколко думи, макар че всички ме познавате. Казвам се Драгомир Георгиев от Асеновград, роден съм преди 59 години. Имам завършено висше икономическо образование, учил съм в Русия, в Санкт-Петербург. Специално ще това на отчетност. Удоволствие за мен е да представя за откриване на предизборната ни кампания председателя на политическа партия Републиканци за България, господин Цветан Цветанов. Областният лидер и водач на листата господин Георги Пилев, както и 22-та кандидати от предизборната листа на 17-ти МИР, Пловдив област. Както ви казах, за мен е въпрос на чест, че получих доверие от господин Цветанов и че съм втори в листата за народни представители на Пловдив област. Благодаря естествено и на областното събрание и изпълнителния съвет за гласуваното доверие. Уважаеми приятели, аз залагам на чиста и позитивна кампания. Без компромати и без популистски обещания. Познавате ме, все пак съм председател на Общински съвет Асеновград. Искам ново управление за страната. Управление, което трябва да вземе своите експертни решения за морална и персонална отговорност, което ние го предлагаме и е заложено в нашите секторни политики. Хората искат да видят един нормален и достоен живот, да се повиши жизнения им стандарт, да имат работа, да са спокойни за децата си и за старините си. Мили мои приятели, благодаря ви за доверието. Благодаря ви, че и този път заедно ще участваме в създаването на държава с правила, защото това липсва в Република България. Искаме да променим управлението, да заменим задкулисието с прозрачност. Искаме да има стабилна България, а стабилна България може да има само, ако има работещи и отговорни институции. Промените за по-добър живот е необходимо да ги правим всички ние като активна гражданска позиция. Ако бъда избран за народен представител на Пловдив област, искам да обещая пред всички вас, че ще работя неуморно и всеотдайно това да се случи. Благодаря ви, Бог е с нас. Бъдете живи и здрави! Уважаеми дами и господа, сега ще ви представя предизборната листа на област Пловдив. Водач на листата е господин Георги Димитров Пилев, възраст 34 години, община Сопот, икономист, зам областен управител на област Пловдив за периода 2014-2017 година, управител в търговски дружества. На второ място е господин Драгомир Георгиев Георгиев, възраст 29 години, община Асеновград, икономист, председател на Общински съвет в община Асеновград от 2017 и до момента. 59. Светлинката ме излага. Да, ще почерпя. На трето място Николай Денков Кидиков, възраст 53 години, община Карлово, юрист. На четвърто място е Васил Петров Черпелийски, възраст 47 години, община Раковски, енергетик, четвърти мандат, кмет на село Стряма, община Раковски. На пето място Васил Иванов Георгиев, на 54 години, община Родопи, инженер, председател на РПК Съзнание, село Първенец. Два мандата общински съветник, община Родопи. Следващ в предизборната листа, номер 6, е Десислава Иванова Видинска, възраст 34 години, община Хисаря, икономист, менеджер в търговско дружество, общински съветник в община Хисаря, периода 2019-2020 година.
На седмо място в листата е Димитър Петров Костов, възраст 51 години, община Стамболийски, инженер, управител в търговско дружество. На осмо място Стела Николова Петкова, възраст 36 години, община Първомай, икономист, секретар на кметство Татарево, община Първомай. На девето място Зорница Костадинова Танева, възраст 23 години, община Марица, икономист, предприемач. На десето място Гено Стоянов Чубанов, възраст 65 години, община Съединение, председател на ловно-рибарско дружество Сдружение в община Съединение. Два мандата общински съветник в община Съединение. На 11-то място господин Пламен Павлов Чемишанов, възраст 32 години, община Калояново, инженер, председател на студентски съвет към Техническия университет филиал Пловдив в периода 2011-2012 година. Възпитаник на училище за политика Димитър Паница, град София, випуск 2018 година, организатор производство в търговско дружество. На 12-то място в листата е Никола Атанасов Иванов, възраст 75 години, община Садово, инженер, предприемач. 13-ти в листата е Верадин Емилов Митков, възраст 50 години, община Куклин, енергетик, оператор в търговско дружество. 14-ти е Паун Евтимов Милчев, възраст 51 години, община Брезово, машинен техник, предприемач. 15-ти Милен Митков Хунев, възраст 49 години, община Лъки, техник, технолог в хранително-вкусовата промишленост, предприемач. 16-ти Ирина Атанасова Иванова, възраст 57 години, община Асеновград, психолог, педагог. 17-ти Иван Проданов Иванов, възраст 56 години, община Карлово, инженер, организатор в производство в търговско дружество. 18-ти в листата е Екатерина Ангелова Асенова, възраст 46 години, община Родопи, икономист, технически сътрудник на областната структура на ПП Републиканци за България, град Пловдив, област Пловдив. 19-ти в листата е Катя Петрова Бадова, възраст 45 години, община Стамболийски, икономист, оператор в търговско дружество. 20-ти в листата е Георги Петров Гладийски, на възраст 35 години, община Съединение, машинен техник, техник в търговско дружество. 21-ти в листата е Венелин Александров Тодорчев, възраст 49 години, община Перущица, икономист и общински служител. И 22-ти в листата на ПП Републиканци за България, Пловдив област, е Христо Спасов Шипков, възраст 32 години, инженер. Дами и господа, чухте представителите на ПП Републиканци за България, област Пловдив. Сега ще дам името и на водача на листата, господин Пилев. Уважаеми съмишленици, уважаеми приятели, за мен е изключително удоволствие и гордост да бъда водач на листа, съставена от хора с подобна биография и подобен статус в обществото. Днес е денят, в който искам да кажа едно голямо благодаря на всички вас, тук, които присъствате. Благодарение на вашите неуморни усилия през последните няколко месеца, ние успяхме да се структурираме на територията на Пловдив област, така, че в момента тук пред вас да можем да представим пълна листа от 22 кандидати за народни представители от 17 многомандатен избирателен район. Това се оказа непосилна задача за много партии с дългогодишна политическа история. От друга гледна точка искам също да ви призова вас, вашите семейства и приятели да ни подкрепите на 4 април във вота за парламентарни избори, така че Републиканци за България да бъде не само парламентарно представена партия в следващия парламент, но и да бъде незаобиколим фактор. Фактор, без който да не може да бъде структурирано бъдещето управление на страната. Призовавам ви на 4 април, 21 век, 21 година, с бюлетина номер 21 в интегралната бюлетина, да подкрепите Републиканци за България. Благодаря ви! Сега бих искал да дам думата на господин Цветан Цветанов. Както знаете, той
е създателят на всичко това. Господин Цветанов, заповядайте. Здравейте, приятели, от мен. Аз смятам, че създателите на проекта Републиканци за България сме всички заедно. И това, което искаме да наложим като нов модел в политическия живот на страната, да няма типичното лидерство в политическите партии, които имаше в годините на преход. Тук искам специално да благодаря на един човек, който е сред гостите, но пък съвсем достойно да бъде и тук сред нас. Това е Теодор Шойлеков, защото това беше човекът, който преди година и няколко месеца си говорихме за това как можем да започнем и да структурираме политическият проект на политическа партия Републиканци за България от септември месец на територията на Пловдивска област. Искам да благодаря на Жоро, искам да благодаря на Васко, искам да благодаря и на господин Георгиев за това, че всички, които сме тук днес, успяхме да създадем един истински екип, един истински отбор от професионалисти със съответната биография и заставяйки пред хората да поискаме тяхната подкрепа за номер 21, да знаем, че всъщност ние сме предложили едни от най-добрите живеещи в областта да представляват всички вас в българския парламент. Това, което е изключително важно и това, което ние ще се стремим в тази кампания, тя е доста по-нестандартна от всички обичайни досега. Но аз съм убеден, че с подобен подход на информираност и повече да присъстваме в медиите, повече да присъстваме в личната комуникация с хората, за да можем действително да кажем, че ние сме алтернативата на сегашното статукво и то може да бъде променено само когато има правила в нашата родина. Затова и Републиканци за България, ние сме за правила, за държава с правила, защото знаем, че без правила няма как да постигаш определени високи цели, а и да стигнеш до хората и да работиш за тях. Това, което искаме да направим в Републиканци за България, да можем действително с секторните политики да представим на обществото, че ние имаме необходимата експертиза, имаме възможните решения и най-важното е да очертаем хоризонт за перспективата на България. Защото днешното национал-популистско поведение и това междуличностно противопоставяне, институционално противопоставяне, не дава решение на важните въпроси, които имат днес пред страната ни, а и предизвикателствата за новите регионални инициативи в региона, в който се намираме и ние. Аз съм убеден, че с това, което ще постигнем и с всички тези център дясно, демократично мислещи български граждани ще ни подкрепят, но също така получаваме подкрепа и от други хора, които са в различни други политически семейства до сега, но знаят, че алтернативата това е Републиканци за България. Нека в тази кампания, когато някой иска и търси конфликта, да му протегнем ръка и да му дадем решенията и това, което трябва да правят политиците в страната. Аз съм убеден, че с експертизата, която имаме и с основните приоритети и акценти в управленската ни програма, върховенството на закона, съдебната реформа, намаляване на политическата квота във Висшия съдебен съвет, да направим електронно управление, с което действително ще можем да дадем тази прозрачност и да се намали корупцията, но да подпомогнем и малки и средния бизнес, да помогнем хората, които са иновативни, хората, които искат да се занимават с бизнес, защото знаем, че малкият и средният бизнес са гръбнакът на една икономика. За нас е изключително важно да търсим точно този подход при правенето на кампания и съм убеден, че Републиканци за България за държава с правила с номер 21. Нека все пак да си припомняме и да напомняме на хората, че живеем в 21 век. Сега сме 21 година с номер 21. За 21 секунди можем да постигнем успеха и промяната, която е необходима за държава с правила. Благодаря ви на всички, бъдете здрави и да си пожелаем един успех на предстоящите избори и да кажем нещо, което е изключително важно, защото само преди един час бяхме в Пловдив, където направихме символично откриване на кампанията, но го направихме по един нестандартен начин. Бяхме всички в спортни екипи и направихме един маратон символично, за да можем да покажем, че влизайки и заедно участвайки с Републиканци за България,
Ние сме за дългото политическо бягане, защото знаем, че само това е разковничето за успеха и не сме политически проект, който се явява само за парламентарни избори и след това всичко заминава. Затова разчитаме на младостта, разчитаме на мъдростта и затова всички хора, които присъстват тук като кандидати за народни представители, вие видяхте, че имаме и над 70, имаме и над 21, но всички са тук заедно, защото знаем, че заедно сме по-силни, отколкото всеки един по-отделно. Благодаря ви за това, че сте тук, обичаме ви и нека заедно да се поздравим на 4 април с победа с 21 в интегралната бюлетина. Благодаря ви!